Кой е началото? Кой води това сега в момента? Тук няма някаква организация, да не някаква анархия. Кой? Чакай, ти не можеш да казваш кой къде ще пътува. Това значка на равенство. Представи са. Имена. Представи са. Няма да си върна клипа. Представи са. Имито. Имената. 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 Ето срамлята. Срамуваш ли са? Срамуваш ли са? Кажи си имената. Имената си кажи. Ти си должен по закон да се представиш. Представи се по закон, си должен да се представиш. Представете се, имената си кажи. Имената, защо не искате да си кажете? Ви сте должен да се представите. Ето го, господин полицай, не иска да се представи. Срамува! Срам ли те? То същия ли? А то си бил и в Шарково ли сте бил? Защо и в Шарково не сте искали да се представите? Кажете си имената! Срамувате ли са? Должен сте по закон да се представите! Рамбо! Давате разпореждания, а пък ние не знаем от кой идват тези разпореждания! От кой идват разпорежданията? От кой? Кажете, от кой дава разпорежданията? Всеки може да слои униформа и да каже, аз съм полицай и аз разпореждам. Кажете си имената и длъжността. Должен сте по закон да се представите. Кой дава разпорежданията? Няма да минем през вас. Няма да минаваме спокойно, няма да лим. Кажи си имената! Няма да си кай имената. Ние ще ги научим и без това, не се притесняй.